толкова сала за състезания по спускане. Купата на село Любеново. За купата на село Любеново. И теме до помпената станция, после горе на стълбите. Байер. С найлони и с шейни и е там отгоре. И си правихме скокче. Писта. Ще я съпързаля тук с нас. О, той всичко правеше, той не учеше на всякакви глупости. Тук съпързаляше с протезата. С найлоните се засилваме с най-лодки, като съпърляш и като закякнеш по гръб, по гръб. Не мога така. А па тука бати Петя, дед вика бабичката на бати лета. Беше, е там отгоре слагаше ифата, че не мога запали да я пусне по пътя. И един ден ифата като е старвала, тука карала надолу и тя тука беше отдолу от тоя ландък. С кранове я вадиха. Аз тука направили нов път. Този път, виж ли, остава да се организират състезания по спускане с колелета.